Работната среда е от изключително важно значение за нашата компания. Ние държим на чистотата и комфорта в офиса, като се стараем да осигурим най-добрите условия за работа на хората си. Отношенията ни с CleanMax се отличават с коректност и професионализъм, което е фактор за успешно сътрудничество. Винаги са на разположение за каквото е необходимо. Всички извънредни заявки, както и специфични нужди по почистване, се изпълняват коректно след съгласуване с нас. Фирмата изпълнява поетите задължения качествено и в срок, като дискутираме и съгласуваме всичко свързано с дейността и бюджета. Откликват винаги в най-кратки срокове с готовност да разрешат максимално бързо текущия проблем. Фирмата разполага с добре подготвен екип, професионално техническо оборудване, както и качествени почистващи материали. Също така фирма CleanMax притежава свой собствен ефективен стил на работа, който я отличава и е предимство в работата ни с тях. Отговорното отношение, отзивчивост и гъвкавост са предимствата, които ние ценим в работата с CleanMax и са в основата на нашето успешно сътрудничество, за което бихме препоръчали компанията.